Тогава да си смени местата. Нека, както кажете. Айде, готови, давай, следващия финал. Давай. 5 секунди. Спри музиката! Старт! Това е грозно на първия скок. Айде де. Под моста, внимателно, модел! Внимателно, човек има под моста, внимателно, всичко е чисто, продължавай. Минута и 30 секунди води Кристиан Костадинов, втори Стоян Иванов, трети Григор Стичков, Самуил Кулев, Самуил Кръстев, Дамян Петров, Александър Войчев, Лева Перева, Леонид Светомиров. Абе, мене панема ли ме? Транспондер ли да нямам? Ти ли беше? Сори. Модел под моста. Айде, нека Идва, спокойно, идва. Айде. Сори, грубо. Белия модел, се извинявам. Три минути изминаха, води Кристиан Костадинов, Григор Стичков, Стоян Иванов, Калин Кутушаров, Дамян Петров, Самуил Кулев, Самуил Кръстев, Лева Перева, Александър Войков, Леонид Светомиров. Правата накрая чиста ли е? На завоя! Оу! Това се казва кралско налей. Кой само се въргаля там, бе? Айде, 4 минути, Кристиан Костадинов 6 литовци, Григор Стичков 6 литовци, Стоян Иванов 5 литовци, Калин Кутушаров 5, Дамян Петров 4, Самуил Кулев 4, Самуил Кръстев 3, Лева Перева 3, Леонид Светомиров 3, Александър Войчев 3.
2 минути до края. Калине, какво да направи Калин, кажи ми. Айде, газ. Калине, ях отгоре ми. Чакай, пък да видиш, че се обръщам. Гледай сега, кой му удари? Пари си, Криско, ти? Не, това не съм аз. Калине и у мене, брат, кой да те вози. Ако искаш една кръгче, безплатно ще направиш. Моят ток. Най-добра доколко Горскичка с 37. Ева, Гри! 428. Ние тук с Криско се носиме тук, викаш ти си. Нормално, аз карам с бавно бъги и някой не бъде. Опа, някой минах, все много... Не беше ли някой ти? ме обосна. Моля. Крейзи за тебе! Кришън, това ти ли си? Много се забута. Пред тебе, бе, пред Много се забута, баци тук. Как си мина? Спокойно, бе, не се напрегайте, бе, Ходора, бе, спокойно, бе. Читър. Читър, нема що. Една минута до Още една минута бъчканица. Чупихме се. Прибирай му да, това се навител. секунди. Нещо се щупих, но ще продължиме. 20. Сами! Последна обиколка, айде. Последна обиколка сега. 10 секунди. Просто една обиколка. Това може да 3, 2, 1, край. Стояне се лишира Гвоздей, всичко се лишира Калин Кутешаров, Дамян Петров. Браво, чета!